Данъчните почнаха да следят това, което хората изпращат и получават. В момента, в който министъра каже мерките отпадат, изведнъж всички поръчки приключваха, защото хората не бяха задължени да носят маски. Може би за много хора това беше едно много тежко събитие. Обаче в този момент, понеже моята майка се занимаваше с шиене на дрехи, ни дойде идеята, че може да почнем да заправим текстилни маски. Имаше голям недостиг още в началото на маски. За мен беше целта да сме много бързи в това, което правим. И това беше ключовото. Почнахме да правим такива маски, намерихме модели по интернет и също ние си направихме няколко. И почнахме да ги продаваме и имаше супер голям интерес в началото, просто защото нямаше никъде маски, хората не бяха подготвени за това, което се случва. И реално се продаваха много маски се продаваха на дневна база. И беше интересно, че в момента, в който министъра каже мерките отпадат, изведнъж всички поръчки приключваха, защото хората не бяха задължени да носят маски. След 2-3 дена се повишаваше броя на заразените и изведнъж казва маските отново навлизат. И изведнъж пак поръчките се качваха отгоре. Но интересно беше, че те, дори самия процес по продажбата на маските еволюира във времето. Тоест в началото аз почнах с това да ги продавам през OLX, през такива платформи, където по най-бърз начин можеш да ги качиш. След време там почнаха да намалят поръчките. Си направих собствен сайт, в който се предлагаха самите маски. После ги качихме в други платформи, като Marketplace, където хората можеха да си ги купат. И в крайна сметка това си беше една вълна, която аз знаех, че така или иначе ще отшуми след известно време, но просто тя ми помогна да се събера една част от средствата за първия тираж на играта на Вута да му е зле. И от друга страна ми помогна, докато не работих нещо друго, да мога да се изхранвам от маските. Така че от една страна това, което научих е, че трудните времена или кризите за едни хора, за други могат да бъдат много голям плюс или много голямо изстрелване. И аз съм благодарен за това, че съм здрав и не съм боледувал от COVID, но пък от друга страна някакси това ми даде един старт на това да мога да си регистрирам фирма, да мога да опитам поне да тествам идеята с играта си. И съм изключително благодарен. Но това, което научих е, че трябва да си изключително бърз, адаптивен и просто да използваш момента. Но това в дългосрочен план не работи. Почвайки да пращам маски по Еконти, по другите куриери, аз в крайна сметка нямах тогава регистрирана фирма, не се осигурявах и в един момент пращайки, аз не осъзнавах, че всъщност още от тогава данъчните почнаха да следят това, което хората изпращат и получават като наложени платежи и дори не съм се замислял за тия неща. И в един момент, в който вече така поприключи годината и аз бях събрал едни средства и си казвам, аз съм спокоен вече, това ми остана, ще мога да си ги използвам за различни начинания. В един момент регистрирах тогава и фирмата на стола с парите, които бях спечелил от маските. И тогава, на края на годината, видях, че счетоводителката ми каза, виж, имаш тук си изпращал толкова и толкова маски през тази платформа, през другата и трябва да платиш определени данъци. И на мен някакси ми стана доста гадно, защото знам с колко усилия просто ми косваше това да ги правя всички тия неща, да ги изпращам. Влагах наистина много време и все едно това беше като един студен душ за мен. Обаче в крайна сметка си казах, аз не съм го направил по правилния начин, просто защото не знаех тогава как трябваше да стане. Но си изкарах от събраните пари, които бях заделил, отидах и си платих данъците и си казах, че по-добрият вариант е да си ги изчисти тия задължения и след това да продължа напред дори с малкото, което ми е останало. Но въпреки това бях благодарен за това, че въпреки че не ми останаха толкова много, колкото бях събрал, някакси ми помогна да продължа напред в другите стъпки и в това да започна някакви неща, които от дългосрочна гледна точка са много по-добри.